Те са българи, но България не е тяхната родина. Родени са в Молдова. Бесарабски българи. В училище учат руски, вкъщи говорят български. Мечтаят за България. Тяхната прародина. Много от тях не са я виждали, но я чувстват. Представят си я красива, топла, богата. И Милания Панчева е била като тях. Сега е на 71 години. Живее във Валя Пержей, българско село в Молдова. Създадено още през 1790 година, селището е разположено в южната част на страната. В него живеят повече от 5000 души от 11 националности. Близо 80% от тях са българи. Милания е моята баба. Разказвала ми е за България. Още от детството и аз бях закърмена с мечтата за далечната страна. България, страната, която не е моята родина, но е моята съдба. Къде ти е най-добре? Къде искаш да си? Аз като съм внуките в България, любя ga и уважавам ga. А и Молдовата тоже. Аз се моля да е мирно в ред и в Молдовата, и в България. В ред да бъде мир, да бъде хубаво. Там живеят още много българи. Родени са в Молдова, но пазят българщината. Казват, че извадиш ли дървото, коренът му изсъхва и човекът е така. Ако не може да го стори в действителност, поне в мислите и чувствата си той е там, откъдето е изваден. Човекът и да го пресъдиш в чужда земя, колкото и да е силна тя, все пак коренът му е отвъд. Много са българите по света с корени отвъд. Но сякаш за бесарабските и банатските зовът на кръвта е най-силен. Български преселници, бесарабски българи, братя българи. Как ли само не са назовавали тези хора? Но остава едно, най-важното. Те са българи. Няма значение откъде са, от кога са и защо са там. Съдба. Това е определението на техния живот. Съдбата им да са там, където не са прадедите им. Там, където не могат да намерят корените на българския род. Там, където са без история. Нашите прадядо рано пеели. И моята баба можеше да пее. Аз и прадядо ми, и баба моята можеше да пее. Той се передава от поколение в поколение, от стари и надальше. Вот именно то се на народните, те се на песни, фольклор, всичкото се передава от поколение на поколение. Да си българин, но да не си роден в България. Да мечтаеш за нея, а да не я познаваш. Да я виждаш на сън, а да си отвъд. Да пазиш българското е борба. Борбата е за свобода, за свободата да се назовеш българин.
Марик и Ани Дякови са от борците, революционерите на 21 век, които са посветили живота си на българските традиции и обичаи, такива каквито ги помнят, за да ги предадат на тях. Българските деца на Молдова. Децата са изключителни. Не само, че им е интересно, знаете ли, когато виждате в очите на децата искрата на таланта, когато виждаш в очите на децата копнежа да научиш нещо ново за собствения си бит и традиции, това е нещо изключително. Това на мен и на моята съпруга ни дава изключително голяма енергия. Марик и Ани Дякови от доста време са извън България. Напуснали се я с добра кауза. Те са там, където българското не умира, за да запазят това, да възобновят и подкрепят традициите. Те учат в българско училище. Въпреки българското название, което носи училището Хуманитарен лицей Христо Ботев, там все още се говори руски. Руският е езика на официалното ниво, но българският, който е роден и майчин, е най-широко разпространен. Преподава се българска литература, история и език, които помагат на много ученици да кандидатстват за български висши училища. И аз съм учила там. Сега съм в Българския университет. Живея и работя в България, моята прародина. Мечтите се сбъдват. Има още много като мен, не всички успяват да дойдат в България. Тези, които го правят, обаче са тук с подкрепата на директор Екатерина Петрова, която е преподавател по български език и литература. Благодарение на учителите от България, които пристигнаха миналата година, с любов работят с децата, отдават си душата, сърцето, децата, нашите българчета, да пеят, да рецитират на български език. Личностите, които помагат, подкрепят и пазят българщината в далечна Молдова, са много. Правят го водени повече от собствено желание, но не от политиката на българското правителство. Повечето от тях понякога се връщат. Връщат се и някои бесарабски българи, силно обичат майка България. Голяма част от тамошните българи, скептично настроени, смятат, че България не ги очаква и не ги иска. Те мислят, че политиката на страните като Турция и Унгария по отношение на своите малцинства в чужбина е по-силна и по-рационална. И може би на тази преценка следва да обърнат внимание българските власти. Българските власти наскоро потърсиха Молдова. Потърсиха обаче молдовския бизнес, а не и българите, живеещи там. От 14 до 16 февруари 2008 година министър-председателят на България Сергей Станишев заедно с голяма бизнес делегация посетиха Молдова. Бе поставено началото на българо-молдовския бизнес форум, в който участваха над 60 местни компании. С форума отношенията между двете държави бележат нов старт. Молдова за българските бизнесмени остава само вход към необятния руски пазар. Считам, че сега е моментът за инвестиции на българските предприятия в Република Молдова и този момент не трябва да се изпуска. Молдова като член на ОНД има пряк достъп до този пазар, без мита, без данъци. Един от проблемите, които български бизнес среща при експанзията си на руските пазари. Бизнесът не потърси тях. Те остават там, далеч от България. Но България остава в тях, в мечтите, в надеждите, в сънищата. Нелека и многострадална е съдбата на бесарабските българи, които 200 години живеят на една кръстопътна земя. Благодарение на традициите, на обичаите, на вярванията си, на факта, че спазват българските обреди, те запазват своята идентичност и продължават да се чувстват българи. Те съхраняват езика, те запазват самосъзнанието си, че са българи. Те смятат за родина държава, в която живеят, а земята на своите прадеди за своята прародина. Не са малко тези, които желаят да я видят. Искат и да живеят в нея. Българите, независимо в България или не, си остават българи и имат право да живеят в своята страна. Отнемането на това право е престъпление, както към отделните хора, така и към самата България.
Те, българските деца на Молдова. Българи без България.